Нито глас за Певски. Неговото основно умение беше да ги пречупва. Първо започна с герберите. Герби страхуваха 4 години! Страхуваха ли ви герб? Отивам си! Тези, които най-много протестират срещу него. Нито глас за Певски. Да ги слага на колене Това не са мъже, това са плюнки. и да го обслужват. Христо, като го гледам, според мен е от най-дребната професия. Просто една сладка кортизанка. Нито глас за Певски. И колкото повече викаш срещу него, толкова повече унижението ти после му носеше наслада. Това са плюнки. Че Христо Иванов пи мазно турско кафе в моя кабинет и седеше в скута ми, докато се случи Конституцията. Беше му фетиш. Мога да ви кажа едно, че с Кирил съм работил много по-добре, отколкото с Борисов. И много по-лесно и много по-често. Но как стигнахме до тук точно този, срещу който са най-големите протести в историята на България, а сега той да е най-силният човек в държавата? Спокойно, господин Цанов. И вас ще ви пречупя. Няма да избягате. Но първо ще ви разкажа историята си. История, която започва така. Здравейте! Ние сме от Teams Together Пловдив и след като организирахме благотворително мероприятие, събрахме сумата от 8270 лева за Радост. Тя е 16-годишно момиче, което е на лечение в Турция. Радост, с теб сме! Дръж се! Доброто е за! Да създадеш клип за най-влиятелния, а както ще разберете и опасен човек в държавата и то докато е в пика на силата си, не е лесно решение. Не случайно такъв материал не сте и няма да видите по BTV, Нова и дори по националната телевизия. Той там е невъзможен. О да, определено е невъзможен. Правя го по 3 причини. Защото вече съм започнал с клиповете за Бойко Борисов, Кирил Петков, Слави Трифонов. И трябва да стигна до край. А вторият е защото искам да сме наясно кой ни управлява. Кой реално ни пише законите и ни разпределя парите чрез подставени лица. И третата е защото мога да си го позволя. Този канал изкарва 0 лева от YouTube монетизация и моя реклама. А реклами няма. Също така няма никакво финансиране от партии, НПО-та, грантове от чужди държави или от частни лица. Клиповете, които гледате, са с изцяло децентрализирано финансиране чрез платформата Patreon. Ставайки абонат в нея със скромен дан месечно, не просто подкрепяте такава журналистика, но и получавате клиповете създавани